Здравейте! Това видео ще е малко по-различно от останалите, защото няма да гледате мен толкова, колкото местата, на които искам да ви заведа. Сега заради световната обстановка, пътуването и свободното движение на хора са доста ограничени и много от нас не могат да пътуват до различни дестинации, включително и Корея. Затова реших да ви взема с мен на няколко кратки разходки из най-популярните места в град Сеул, а в следващите видеа може да ви заведа на не толкова популярни места, но еднакво интересни, така че задължително гледайте клипа. Първото място, на което ще ви заведа, е Соулю 7017. Мястото е надлез, дълъг около 1 км, от който може да се наслаждавате на града от високо и да се разхождате измежду десетки, ако не и стотици видове цветя и растения. Мястото е построено през 1970 година, за да позволи облегчаване на трафика в близост до Сеулската гара и така се използва няколко десетилетия подред до 2017 година. Името Соулю 7017 идва от 1970 година, когато е отворено за първи път, и 2017, когато започва да функционира като туристическа забележителност, издигната над земята пешеходна зона и градина. Продължаваме към парка Йойдо, но първо ще трябва да преминем през моста на Секкан екопарк. Този парк е първият такъв в Корея и от моста може да видите не само интересната архитектура на небостъргачите около него, но и на различните малки поточета, които преминават през парка и под моста. Едно от най-големите и популярни места за отдих в Сеул е парка Йойдо. В него може да видите съвременни и традиционни постройки, велоалеи, пътеки, площадки за игри, езерца, арт-инсталации и други. Мястото се посещава от хора от различни възрасти и сфери на живота, от родители с малки деца, двойки, спортуващи и служители на съседните бизнес гради, излезли на почивка. Една от причините да посетя парка е за да видя изложения там самолет Douglas C-47. Самолетът е изложен в парка в чест на 70 годишната от освобождението на Корея от японска окупация, което става на 15 август 1945 година. Той е един от първите бойни самолети на корейските военно-въздушни сили. Този самолет някога е използван за да върне членовете на временното корейско правителство в Шанхай обратно в Корея през 1945 година и е използван от борците за независимост. Друго задължително място за посещение е статуята на крал Седжонг. Освен със създаването на Хангъл, корейската азбука, на един от най-великите корейски крале се приписва изобретяването на Ханчони – армиларната сфера за изследване на небето и космическите тела, небесни координати и други, водният часовник и дъждомера. Дори да не сте били в Корея, сигурно сте виждали снимки на традиционни постройки, красиво украсени с син, червен, бял, черен и жълт цвят. Танчонг обаче не е само метод за украсяване, а и начин за запазване на дървото. Той символизира баланс между Ин и Ян и 5 елемента – дърво, огън, земя, вода и метал. В момента виждаме един хищник, който се е нахранил и в момента си почива, след като сладко е изял плячката си. Разходката продължава към Чонгечон. Потокът преминаваш през село и продължаваш цели 11 км преди да се влее в река Хан. Когато се разхождате покрай него, може да посетите и други забележителности, като музея Чонгечон или Донгдемун Дизайн Плаза.
Мястото е много подходящо за разходки, за спорт, за отдих като цяло и може да видите как хората пускат децата да играят там, където не е толкова дълбоко и потокът е по-спокоен. Също така може да видите интересни животинки и птици. Едно от нещата, които ми направиха впечатление и според мен е доста интересно около Чонгечонг е мозайката, която се простира по продължението на потока. Тази мозайка изобразява един от кралете на кралство Чосон през 18 век, крал Чонджо, който със своята майка и сестри посещават гробницата на крал Садо, за да отбележат неговия 60-ти рожден ден. И тази мозайка доста добре отразява един от кралските ритуали от този период. Както виждате на небето, доста е сиво. Времето е доста лошо, много е неприятно, защото вече около 2 седмици така вали е доста потискащо. Доста неприятно тази жега. Помням си в Плевен, понеже това е моят прекрасен роден град, че по някой път е стигало до 40 градуса, така че със сигурност съм свикнала на жегата. И нека не забравяме, че в момента е сезонът, в който имат цикади. Всъщност, ако гледате едни от първите клипове, които качихме с Калин миналата година, може да чуете това постоянно жужене, което е на цикадите. Ужасно е. Много е досадно и е толкова силно, че не може да си чуете собствените мисли. Къде съм аз? Съм ето тук и трябва да стигна до ето тук. И това е река Хан. Моята разходка продължава с Итеуон. Най-вероятно няма чужденец в Корея, който да не е ходил в Итеуон, Гангнам, Хонгде и така нататък, защото те са едни от най-комерциализираните места в Сеул. Но аз реших да отбягвам такива места, не само поради тази причина, и защото по едно време имаше доста болни, но към края на юли месец нещата се поуспокоиха и се срещнах с моята приятелка Ели в Итеуон, където се разходихме и седнахме в един ресторант за Самгепсар, където доста хапнахме и попинахме биричка. Между другото, забелязала ли си, че в Корея, когато си на светофар, когато светне зеленото, несъзнателно изчакваш няколко секунди преди да пресечеш? Пребият. Да. И докато бяхме в Итеуон, решихме да се отбием в София клуб. И разбира се, нашата разходка не можеше да завърши по по-български начин от това да пием бира и да ядем пържени картофи. А най-готиното нещо, което се случи през целия ден, беше, че ни почерпиха с домашна лютеница. И така, моята разходка и Сеул приключи, но остават още ужасно много места, които очакват да бъдат посетени. Надявам се обстановката по света скоро да се оправи, за да може и вие да посетите тези места. До тогава, 안녕!